Пламен е винаги с нас в душите ни. В сърцата ни, т.е. Нищо не беше също от както правят. Да. Никой не може да мислото да бива както по-ния. Да, бе, да. Мъга 4-14. Иван БГ Рефенс. Иван БГ Сава. Никой няма да сване това, бе. Така е. Сега като някаква нинджа. Яш бахуй, бе. Яш бахуй, бе. Яш бахуй. Абе ти имат чалки, значи днеско пробваме всичките видове оризови парчета, които намерихме в билата. Да, бе. Какво ме караш да правя, бе? Как съм те накарал, бе? Добре, накарахте. Защо изсипа на Иванчо пърхот? За всяка жилика това ще бъде една козичка по-малко в майка. Ядосаха коши, част 2. Бе, 6 парчета. Това е някакво перфектна квалити, 3 бели, 3 черни. Много жълти, нали? Не си знаем. Специално страшно. Ба! Само съм чув по шея така. И какво? Да, мак. Ужасно, бе. Окей, моето ще е решащия глас. Мога да си го чупя. Сега какво ще аз викам да продължим с едно бяло? Да. С каштана. Това е с карамел. Какво е това, бе? Капах се езика, бе, пува. Не! Това повече ми харесва. Не, извиням я! Дай да го отворя. Никой няма го схване това, бе. На мен няма ми това, тази след съм също. О, мъга! Ивенчо стана бед бой. Виж какво мислиш за реакцията ми? Не пак! Нещото е мазен. Що белите са се изкрив? Да, цънчи се. Той ма щупи врата! On face. Дами и господа, това е убиец. Да, може гадно. Време за пробиотици. Никакви пробиотици, това балго. Тук ядем пробиотици. Това е като на цветина. Никой не яде протеини. Бал яде протеини. Няма да говорим за това, което се случи току-що. Значи тук има 24 часа рифън. Ако не ти харесва магнезиева, те ти го екстрактват така с като алхимия от банчето и ти връщат парите. Какво замърсяваме ето като на пейката до Иванчо? Хубаво си ядем вафличките, ама... Това никой не го видя. Иванчо не е специално за мен. Не е специално за мен. Тера специално за тебе. Да. Само че аз не искам. Пак ли, бе? Издал в устата си. Да, случи се. Ала там. Бати! Толкова много ли му хареса, бе? Аз не мога, но... Иванчо, това е... не можем да разберем какво казва, ама превода, който можем да ви дадем е, че много му хареса. Би го препоръкал отново. За мен ли е сега?
Фак! Тук, особено преводи за Вашо. Значи Вашо в момента казва, Коши така ще е мечантна меча, значи направо Коши и всичките козички, направо ще ги фрикна до края. Не, аз не бих казал такова нещо, аз не. И вече тук продължава да казва, козичките колко са грози. На мене ли Мешо? То пич да не би да има проблеми с кръвното, what the fuck се случва тук, Ивенчо, ти го измъчваш, това е експлоатация на детски труд. Какво ще специално оставил? Не, пак! Говорихме с докторите и те казаха, че нещо така... Не му казвай смисъл. Да. Какво? Това, което Вешо ви каза, поне са много добри приятели. Вешо каза, че позволява на всички козички да ги фриква мечка. Не! Стигаме да света! Добре, взехме си нов телефон и това е сега. Сега Мешо, айде Мешо, лека вечер, Мешо до после и почвам да бегам паско! Това вече?